Днес в този топъл слънчев ден така избрах да си поговорим малко за духовността и за псевдодуховността. Що е то духовност? Това е една тема, така, по която от дълго време се каня да говоря, да споделя така мнението си с вас. Бих се радвал много да чуя и вашето мнение по този въпрос. А, Тъй като това ми е една и може би по неволя една тема, която доста обикаля около мен в моя живот като цяло. А, Дали случайно или не, нямам никаква представа, но ме занимава така от доста време. Виждам, що ме занимава, защото виждам всъщност в социалните мрежи най-вече, че много хора говорят по тази тема, много хора така засягат духовността. Има дори цели YouTube канали, цели Facebook страници с така хиляди последователи, които са насочени изцяло в тази база, изцяло с тази насоченост са създадени. Говори се само на така наречените духовни теми, само единствено и то без почти никаква практическа насоченост, тъй като аз самият а, съм човек, който обича страшно много м, връзката между рационалното и ирационалното, и в астрологична съкровищница всичките статии и видеа, които публикувам, всички материали, всъщност, които публикувам и съвети, които ви давам, включително и по време на консултациите, гледам да имат практическа насоченост, защото смятам, че а, това е смисълът. Нали, това е част от смисълът на нашия живот, който водим тук. Ние в крайна сметка да можем да живеем по-добре спрямо качествата, които имаме, спрямо средата, в която се намираме, както на национално ниво, така и в световен мащаб. Говоря за средата, в която се намираме. И смятам, че духовността е необходимо нали, да бъде неделима част от тези неща. И не само така смятам, моето мнение е, че духовността е това по-скоро. Тоест, че тя не бива да бъде лишена от практичната страна, от материалната страна на живота, който водим. Нали, както във всяка една от статиите, които пиша, ви показвам, всъщност астрологията като една духовна наука има, нали, своите практически измерения и ви показвам и ви доказвам колко са важни те. Нали, като говоря за практически измерения, нямам предвид това, а, че с астрологичната ви карта може да ви покаже, да кажем, колко пари ще печелите през следващата година. По-скоро имам предвид, че тя показва, че е важно да правим промени на материален план, за да можем да имаме някакво духовно израстване, за да можем да имаме някакво психическо, емоционално израстване също така. Като визирам, например, поведението ни спрямо другите хора. Нали, в една натална карта, в една астрологична карта, например, са показани нашите травми, емоционални детски травми, които ние притежаваме и на базата на които всъщност ние как определяме в живота, че имаме тези травми. Ами, спрямо поведението си с другите хора, спрямо това какви хора привличаме към себе си и така нататък. Това е нещо на материален план, което може да ни докаже всъщност дали ние сме прави или не сме прави. Нали, някаква обективна истина да имаме за себе си и за хората около нас. Тоест, показвам ви чрез материално измерими критерии как ние може да определяме до каква степен първо астрологията е вярна. Нали, няма нужда да подхождаме към нея сляпо, вярвайки, а как всъщност можем да имаме доказателства за това, че тя е точна. И на второ място, как ние можем да изменяме съдбата си или да променяме нашия характер, така че да се чувстваме много по-добре, много по-удовлетворени въобще от живота, който водим. Нали, на първо място това бих искал да кажа, че всъщност това е целта, която следваме тук.
И аз самия лично смятам, че целта на това да съществуваме тук на Земята, освен че е необходимо да научим определени уроци, е необходимо ние да го правим, стремейки се към това да бъдем удовлетворени от живота, в който водим, спрямо качествата, които имаме, които носим в себе си, спрямо даденостите, които носим в себе си и спрямо средата, в която се намираме, също приемайки я за даденост. Според мен това е изключително важно и всеки човек, който се стреми към това, той неминуемо всъщност минава през една много сериозна вътрешна трансформация, защото тук, нали, искам да отбележа, че не говоря за моментното ни удоволствие, моментно да бъдем удовлетворени или да имаме моментни удоволствия да се стремим към тях, а по-скоро, че стремежът е към дългосрочна удовлетвореност. Дори пренебрегвайки моментното удоволствие много често. Нали? Много често се налага дори ние самите моментно да сме в ситуации, в които се чувстваме много зле, да кажем, ни е много трудно вътрешно да преборим, да пречупим себе си, за да може в дългосрочен план да се чувстваме добре, да се чувстваме удовлетворени от живота, който водим. Това беше така едно встъпление само, за да видим все пак, в крайна сметка, дали се стремим към едно и също нещо, защото ако нашите стремежи са различни, нали, няма как тогава и под понятието духовност ние да разбираме едно и също нещо. Ето това е един отново така обективен критерий, по който ние можем да се водим. Нали? Каква е нашата цел в живота да постигнем. Повдигам тази тема, защото в социалните мрежи, както и споменах, всъщност виждам как, когато се говори за духовност, първо се говори за добро и зло. Изключително много се поляризират тези понятия и в изключително крайна степен. Нали? И въпреки вие, нали, повечето от вас знаете, че аз съм скорпион, че имам така силно скорпионско влияние, а скорпионът е знак, който по принцип е по-краен в мненията си за нещата, в изказванията си, в начина си на мислене като цяло, но аз а, не, ясно съм осъзнавал някои неща и съм се развил по тази посока. Та, в това отношение съм осъзнал, че това, че човек да поляризира всичко около себе си, това, което му се случва, нали, говори, че той е емоционално незрял. Тоест, няма как един човек да се занимава с истинска духовност и да бъде духовен в истинския смисъл на думата, ако той е емоционално незрял първо. Нали? Имаме 4 еволюционни нива първо на развитие. Първото ниво това е материално. Тоест, ние ако на материален план не сме осигурени, а, не, лутаме се, нямаме, да кажем, стабилни доходи всеки месец, ами ние няма как да се развиваме духовно първо. Нали, може да смятате, че, да кажем, може да има много добри в кавички хора, които са бедни, които живеят в нищета и така нататък, или да се позовавате на това, че, да кажем, хора като Петър Дунов говорят за това как е добре да живеем много скромно, за да бъдем, видиш ли, духовни и така нататък. Но това не е точно така. Тоест, това е по-скоро криворазбрано, бих казал. И в случая ние е необходимо да бъдем материално осигурени, т.е. абсолютно всичките ни материални нужди, нали, като достъп до храна, до вода, до ток, до интернет днешно време, да бъдат удовлетворени и да нямаме никакъв проблем с това да имаме достъп до тях, за да можем да израстваме оттам нататък. И това е нещо изключително важно. И хора, които се представят за много духовни, които говорят за духовност и същевременно имат проблеми с тези неща, нали, те няма как всъщност да бъдат такива чисто в живота си, в поведението си. Духовността не се изчерпва с това да четеш духовна литература. Първо. Не се изчерпва с това да говориш. Не се изчерпва с това да правиш житни режими, да постиш и така нататък. Това дори може да е, в някои моменти може да е супер антидуховно. И изобщо да няма нищо общо с духовността реално. Така че нещата са изключително
в голяма степен са изключително криво разбрани. Така че това е първото еволюционно ниво. Нали, ние ако на материален план имаме постоянно проблеми, постоянно някакви ремонти е необходимо да правим, постоянно да сме заети с тях, ние просто няма как да се развиваме, нали, оттам нагоре. Необходимо е първо да си подсигурим тези неща. Второ място, това е емоционалната интелигентност. Или това е да се научим да бъдем емоционално интелигентни, да си овладяваме емоционалното състояние, да знаем как да се справяме с тях изобщо и да си отработваме емоционалните детски травми. Това е второто стъпало, в което е необходимо да минем, през което е необходимо да минем. Тоест, хора, много, които играят паневритмия, да кажем, които говорят или цитират различни неща, които Петър Дънов е казал, които Исус Христос е казал и така нататък, не знаеш, че те са духовни. Това не ги прави по никакъв начин духовни. Това, че те, да кажем, правят някакви дарения, да кажем, ако са материално добре, че участват в някакви благотворителни организации, също не ги прави духовни. Нали? Те, ако тези неща ги правят благодарение на техните емоционални травми, ако те, да кажем, са склонни, защото голяма част от хората, които играят паневритмия, които като цяло се занимават с такива неща, обикновено на тях им е много трудно да поставят граници. Поне моите наблюдения са такива. Вие, разбира се, може да ме оборите в коментарите, ако имате различен тип наблюдения. Но моите наблюдения са такива. Тоест, тези хора, те не са минали още през второто стъпало или през второто еволюционно ниво, въобще те да стигнат до четвъртото, което е духовността. Така че много е съществено ние самите, когато се развиваме, да вървим по тази еволюционна спирала и да не пропускаме стъпки, защото се получава така, че един човек, нали, може много да ви говори за духовното си развитие, за това колко е добре да се държиш с хората, как е добре да се държиш с тях, как е необходимо да бъдеш позициониран в дадени ситуации и така нататък, но той всъщност да създава зависими отношения с другите, например. С зависими отношения и той самия да е много обсебваш или емоционално да не може да остава сам със себе си, да кажем. Така че това е второто ниво, през което е необходимо да минем. Всичко останало е псевдодуховно. Третото ниво, това е интелектуалното ни развитие. Тоест, Тоест, това означава ние да се научим да правим причинно-следствени връзки и да развиваме рационалното си, логическото си мислене. Да, важно е да имаме и интуитивно мислене, разбира се. Има хора, които имат много силно интуитивно мислене, но то е неприложимо в света, в който живеем, защото ние живеем на Земята, на планетата, на която живеем, без то да бъде рационализирано. Тъй като Земята като енергия е рационална. Тя не е интуитивна. И за да можем да свалим всичко онова, което ни идва чрез интуицията на Земята на материален план, ние е необходимо да развиваме това рационално мислене, което имаме, да правим причинно-следствени връзки, да можем да разпознаваме най-малко на базово ниво, кога един човек ни лъже и кога не ни лъже. Защото има много хора по света, като Саи Баба, например, които проповядват някакви духовни ценности и така нататък, но всъщност самия той е изключително компрометирана личност, която е извършвала немалък на брой престъпления. И това е всъщност човек, който е собственик и на секта. Така че е много важно ние самите да се развиваме по този път, ако искаме най-малкото да си избираме на кого да вярваме, кого да следваме в живота си, на кои учения да вярваме и на кои учения да не вярваме и по какъв духовен път точно да поемем. А, Нали, това, че, да кажем, всеки ден може да ходим на църква, на джамия, да се молим вкъщи и така нататък, също не ни прави духовни, само по себе си. Тоест, необходимо е, първо, че нали, духовността, тя е енергия. И
тя как ще се изрази тази и може би някакъв начин на мислене, също и морал. И ако ние не въплащаваме всички тези неща в поведението си, ние няма как да бъдем истински духовни. Няма как истински да се развиваме духовно. Така е. За да се развиваме духовно изобщо е необходимо да сме минали през тези три стъпала, за да достигнем до четвъртото стъпало. Хората, които делят всичко, което се случва на добро и на зло, това, че, да кажем, има някъде война и тя била голямо зло, или колективните молитви били голямото добро, към което трябва да се стремим, или някакви други подобни неща, говори автоматично, че тези хора са емоционално незрели и че те дори не са преминали през второто ниво. Т.е. през емоционалната зрялост, през създаването на емоционална зрялост. Какво остава за нали, интелектуалното развитие и така нататък. Тоест, първо в духовния свят няма понятие като добро и зло. Нито въобще в света, в който живеем, в света на възрастните. Това са понятия, които са предназначени за децата. Тоест за това едно дете да се научи да разграничава в света около себе си, кое е добро и кое е зло, опознавайки света. Но с напредването на възрастта му, най-здравословното и нормално нещо за едно дете е то да започне да отделя различните нюанси, да разбира, че всяко нещо си има своите нюанси. И нито едно нещо в същността си, в света, в който живеем, не е 100% добро или 100% зло. Нали, един човек, да, той може да бъде убиец, той може да бъде крадец, това не значи, че той е 100% зъл. Той не значи, че не е духовен, например, че няма нищо духовно в него и така нататък. Както не значи, че има също така. Не значи, че е 100% добър, разбира се. Тоест, тук е необходимо нали, да се подхождат, да имаме въобще в духовния свят да имаме съвсем друг подход като цяло за нещата. А, ако, разбира се, искаме да се развиваме в тази посока. Нали, определено нали, хора, които, да кажем, се опитват да правят някакви инициативи, било то благотворителни и така нататък, те много често са прекрасни, но са лишени от тези тип интелигентност. А, защото, да кажем, че се събират пари за болни деца и така нататък, или за болни хора, което няма нищо лошо, в принцип. И си е наложително като цяло, но ако ние като общество не започнем да се замисляме защо въобще този човек има тази болест, тя откъде идва? Защото тя не идва от дявола или от някакво зло в Вселената, а той има конкретни научни доказателства за това нещо, че, да кажем, много заболявания, те идват благодарение на начина, по който живеем, на нашите психически нагласи, на характера, който имаме, на емоциите, които изпитваме или потискаме и така нататък. Ако ние не се замисляме за тези неща, ние няма как да можем и ефективно да помагаме на такъв тип хора. Да, така че това с събирането на пари или на капачки или на такива неща, а, това се свежда до едно материално ниво. Тоест, това не е духовно, казвам. Това е една материална помощ, на която явно ние като общество сме достигнали до там, чисто в еволюционен аспект. Но ако искаме реално да помагаме и да бъдем полезни, нали, е необходимо малко да скачим нивото, нали, да си вдигнем нивото на възприятие изобщо за света, ако искаме да се развиваме съответно. Така че духовността, тя е по-скоро в начина на нашето поведение, в начина на нашето мислене и в моралът, който ние изповядваме. И този морал е много важно да отбележа тук, че е необходимо да бъде част от нашата същност. Тоест, той няма как, да кажем, ние да си наложим, че трябва да бъдем добри с другите, нали, което звучи супер инфантилно като цяло.
Няма как ние просто да си наложим, че трябва да имаме определен тип поведение, да почнем да проявяваме този тип поведение и с това да стане много духовно. Няма как да стане това нещо. Необходимо е част от нашата дълбока същност да станат тези неща. Тоест това, че да бъде част от нашите ценности, ние да помагаме на другите, да знаем защо е важно това, какво ни носи това, какво носи на всички нас това, да имаме вътрешната убеденост, вътрешната чувствителност за това, че един човек в обкръжението ни, като се почувства зле, и ние ще се почувстваме зле от това нещо. Ако той се почувства добре, че и ние ще се почувстваме добре. Тоест, ние да бъдем част от една система. Това е духовността. И така че ние колкото и да четем Петър Дънов, колкото и да четем Буда или някакви други духовни учители, които са съществували в света, ако ние не сме емоционално интелигентни, ако ние нямаме а, интелектуалната интелигентност, ако ние не сме добре на материално ниво, ако не покриваме тези три стъпки, ние въобще няма как да разберем за какво говорят тези хора. Защото те говорят първо супер абстрактно. И едно нещо, което е казано от тях, то може да се разбере по 15 различни начина. Обаче не знаеш, че всеки един от тези начини, в който ние разбираме това, което четем, всъщност е истинен и е валиден за света, в който живеем. Нали, най-често ние го виждаме през своя опит, през своята гледна точка и така нататък, през нещата, които вече знаем. Ако ние, да кажем, се намираме на първото ниво, материалното, ние самите няма как да разчитаме тази информация по начин, така че тя да бъде полезна за нас и за хората около нас. На по-скоро ние може да си мислим само някакви неща. Също се отнася и за това, защо нали, обръщам толкова внимание на рационалното мислене, например. Защото, да кажем, Петър Дънов е говорил много конкретни неща. Нали, има житен режим, говорил е за употребата на кафето, на чайовете и така нататък. Обаче, това, че Петър Дунов казва, че трябва да постим, че трябва да спазваме, да кажем, житен режим, не означава, че вие самите е необходимо да го правите. И това не ви прави по-малко духовни, например, или повече духовни. Защото вашия начин на живот в момента е съвсем различен. И това го казва вашето рационално мислене. Това няма как вашата интуиция да ви го каже. Тоест, начин на живот на хората, когато Петър Дунов е живял, е бил тотално различен. Те са се хранили с тотално различни неща, отколкото ние можем да се храним сега. Защото тогава хората не са се хранили с плодове през зимата, например, докато ние сега се храним с плодове през зимата. И това има огромно, огромно значение. Както и за великденските пости, както и за коледните пости и така нататък, както и за живота в нищета. Нали, ние, за да живеем по този начин, да кажем, или в някаква вид самоизолация, нали, това говори за някакви емоционални проблеми вътре в нас обикновено. Това не говори, че ние сме супер духовни или нещо такова. И това, че има хора, които са го правили, също не ги прави духовни, независимо дали те са били свещеници или хора, които са били много почитани от другите. Всъщност, те са го правили, за да открият по този начин себе си, най-често. За всеки един човек има различни методи, които той може да открие себе си. Пак това няма как да ви го каже интуицията, нали? Това ще ви го каже рационалният ум, ако вие сте достатъчно информирани обаче. Ако ние самите сме достатъчно информирани за това как е необходимо да се свържем с себе си, да намерим себе си и така нататък. Така че, това е част от духовността. Част от духовността е също, нали, както казвам, да бъдем част от едно колективно самосъзнание и това да бъде част първо от нашите чувства, от нашите емоции, така и от нашия ум и разум. И да имаме схващането просто, че всички живеем заедно, че всички сме една система и един жив организъм. Че ние всички сме част от от жив организъм, независимо дали това са мравките, боболечките, навън и да намираме мястото им в Вселената, смисълът те да са там, а не просто да го знаем като заучена фраза това нещо. И съответно тогава то ще рефлектира вече в нашите действия. И ние ще го правим без да вървим против себе си, защото един човек, който има емоционални проблеми, който има емоционални травми,
от детството си, например, и се опитва да бъде някакъв морален стожер или, да кажем, човек, който твърде много се раздава за другите и така нататък, той е много вероятно да върви против себе си и това да е изключително нездравословно, изключително вредно за този човек. И по този начин той не се развива духовно, той деградира. Защото е прочел някакви лозунги някъде, кое е хубаво и кое не е хубаво да се прави. Нали, когато, да кажем, Петър Дънов или Рудолф Штайнер или Буда, да кажем, говорят за това, кое е, да кажем, препоръчително или непрепоръчително да правим, много е съществено ние да имаме, нали, и умствения капацитет, ние да ако се отнесем към себе си и към реалността, в която живеем. Защото ние ако четем някакви неща, които те говорят, обаче не ги се отнасяме към реалността ни, всъщност ние няма как изобщо да се ползваме от тази информация. По-скоро може да живеем в някакви а, идеали, за някакви прекалено високи идеали, които са супер нереалистични и които в крайна сметка ще ни носят много неудовлетворение и много тъга по-скоро в живота ни, което по никакъв начин няма да бъде полезно за нас. Нали? Защото, пак казвам, нашата цел е по-скоро да бъдем удовлетворени в дългосрочен план от живота, който живеем. Защото ако ние не сме удовлетворени, а, нали, това означава пък, че сме, нали, другата крайност, това е мазохизъм. Нали, според мен това не е здравословно за нас самите и не е така съизмеримо с света и вселената, в които живеем. Така че не важно да се замислиме за тези неща и да се научим да не поляризираме, пак казвам, нещата. Това, че, да кажем, хората в парламента били зли, лоши, пък видите ли, другите, имало други хора, които са много добри, или тези хора, да кажем, които са били терористи, други хора, които не били такива и така нататък. Нали, всичко това са някакви поляризации, които в дългосрочен план не водят до нищо полезно, до нищо конструктивно за нас като общество. А, да, ние на този етап, в който се намираме, може да се налага да се сбием с него, може да се налага и кръв да се пролива, ако е необходимо, както е ставало в миналото, имало е световни войни и така нататък. Но това е, пак казвам, едно първично развитие. Нали, хора, които са по-еродирани, които са напред в еволюционното си развитие, в еволюционните нива, те въобще нямат такъв начин не само на изразяване, но и на мислене. Нали, това, че ние живеем в такъв тип общество, виждаме такива лозунги, виждаме как хората се изразяват по този начин. Ако виждаме такъв тип астролози, да кажем, които го правят, или хора, които се наричат духовни, къде е бил дявола и така нататък. И това означава, че те просто се намират някъде между първите две нива. Защото това, пак казвам, говори, че те още на емоционално ниво нямат интелигентност, какво остава за по-нататъчните нива. И разбира се, другата част от духовността, това е вече да умеем да пътуваме с духа си в други светове, разбира се. А, Това е също част от духовното ни развитие като цяло, защото в Вселената ни няма само това измерение, в което живеем и ние всъщност бихме могли да пътуваме по този начин до други светове, до други места и така нататък. И това, че, да кажем, има хора, които са предсказвали, че можем да летим в космоса много по-бързо дори от светлината, например, това не означава, че, нали, ние ще се качим на един космически кораб и ще летим. Нали. Това може, ние не знаем какво са имали точно предвид тези хора и те може да са имали предвид, да кажем, да летим с духа си, а не с тялото си. Така че е много съществено ние тук да разграничаваме и духа от тялото си, когато говорим за духовно развитие, за духовните измерения и така нататък. Нали, хора, които събират, да кажем, някакви дарения, които казват, че разпространяват дадени книги и други неща безплатно, защото те, видиш ли, са учили безплатно при тях. Нали, това също няма нищо общо с духовността като цяло, защото ние, пак казвам, живеем в материален свят, необходима е материална осигуреност и ако ние не си плащаме за това, което получаваме,
Нали, ние винаги в принцип си плащаме. Нали, няма вариант, в който да не си платим за това, което получаваме. Първо, това е вселенски закон. Нали, това означава, че по-скоро искат да ни купят по някакъв начин. А, в общия случай, разбира се, говоря. Не казвам нищо конкретно. Но тъй като виждам, че има такив тип инициативи в социалните мрежи, затова го повдигам и като тема, защото а, е много лесно да се казва, че се дава нещо безплатно, защото това са духовни знания и така нататък. Но в крайна сметка, ако ние се съобразяваме с света, в който живеем, пак казвам, ако сме минали през първото материално ниво и знаем неговата значимост, колко е важно то, ние никога няма да направим такова нещо. Първо, защото знаем каква е стойността на това, което даваме. Знаем каква е нашата собствена стойност и знаем, че това, което предлагаме, ние така или иначе е необходимо да платим за него. Защото няма абсолютно нищо безплатно в този свят. Или, както каза нали, Маргарет Тачър, е безплатно само сирене в капана за мишки. Така че е много важно да имаме тези неща предвид. А, когато виждаме такъв тип послания, които се изказват. И нали, тук, когато говоря за поляризирането на добро и на зло, нямам предвид само да се използват думите добро и лошо или добро и зло, нали, цялостното поляризиране на тези понятия в различен тип разговори, в различен тип контексти дори. А, така че е много важно да имаме предвид всички тези неща. Важно е също така да имаме предвид кога тази духовност има практическо измерение и всъщност как тя ни помага практически да живеем по-добре. Защото в крайна сметка нейната цел е и такава. Тя няма за цел само ние да се развиваме безцелно. В крайна сметка е необходимо това да бъде подкрепено на материално ниво, с това ние самите да живеем по-добре. Да кажем, да имаме хармонично отношение с хората около нас, да имаме партньор, семейство до себе си и да имаме хармонично отношение с тях, с родителите си и така нататък. Тоест, всички тези неща минават и през това. Ако един човек ви говори за духовно развитие или нали, особено канали с такъв тип насоченост и същевременно този човек нали, в личния си живот няма такива взаимоотношения, нали, означава, че той изобщо не прилага всъщност това, което прави и всъщност няма никакъв смисъл от тези проповядвания и така нататък. Пожелавам ви една приятна и спокойна вечер.